Линче, какво правиш тук ти? Знам таз, дошла си да ни откраднеш идеята с бурканите и да натрупаш цяло състояние, нали? Ела? Нямам време за това, къде е схемаджията. Чух схеми и пристигам веднага. Слушай, измъкя. Този има яко кинти и обеща да си плаща найма на време. Искам 5%. Имаш ги. Разбира се, може да дойдете с скрита потомечка. Исках да кажа, заповядайте в нашия уютен, топъл, чист дом. Брат, скри го. Кое бе? Как? Чакайте, какво става? Изненада ли ще правим, ай? Ще кажа аз една изненада. Никой не трябва да разбира, че си тука. Ако те видят, че си тука, ще стане голяма изненада. Тук мирише малко странно. Да нямате домашен любимец. Не, то тук така се мириш. Но някой ден, ако ни се роди. Заповядайте, разбира се, да започнем от хола. Там е много чисто в хола. В хола казах. Готово, ето, чакай. Какво правиш? Чакай, Перфектно, виж. Брат, никой няма... Ние насаме хола, заповядайте. И където в хола можеш да видиш единствено само другите двама тъпи идиоти нашите са квартиранти, твои бъдещи. Здравейте, простолюдие! Аз съм доктор Даниел, най-злия, най-добрия лекар в града. Много яко, наистина. Хора! Мисля, че това го познавам. Какво? Казах ти, че те познавам, ти ми беше вадил 3 зъба на времето, бях там един... Сеш ли се заболекар, аз съм твой пациент. И помниш, и затова ела да те разведа из апартамента, да видиш моята стая, много е уютна, няма да спиш там, но да видиш колко е хубаво. Ела, от другия край на апартамента сме. Бързо, където не сме в хола. Направи нещо по въпроса. Какво направя? Фани го вземи си някъде. Какво фани го вземи си? Какво правиш? Чакай, Не, пусти бе. Чакай малко, бе. Чакай бе, къде ме носиш там, Милошо? Пусти ме веднага, чуваш ли? Пусти бе! Така, слушаме сега много внимателно. Сега ще играме на една много забавна игра. Се казва мълчанка, човек. Може да си представиш. Значи, трябва да видим кой ще издържи по-дълго време без да говори, братле. Това е много тъпа игра. Дай да пробваме друго. Кой вика най-силно? Слушай сега. Всички, абсолютно всички, да закрием още малко, всички вече са почнали да играят на мълчанката. И не трябва да се издаваме. Андрей, с кой си говориш? С кой си говорил? Аз с кой си говориш? Не, с никой. Ти с кой си говорил? С кой си говорил? Пречувате се. Няма значение. Идваш ли при другите? То Даниел е страшен образ. С теб идвам и до края на света. Аз не знаех, че ти... Не, аз имах преди, че бих ти помогнал. Що сме приятели, що сме си гъс с такива страшни образи, страшни, Аз винаги съм си мечтал в пещерата ми да има мечка като теб. Андрей, простак такъв! Как си позволяваш така да ми говориш, бе? Аз какво се занимавам с вас въобще? Видя ли какво правим, бе? А ти видя ли? Тя ме харесва. Видя ли как ме гледа? Ще трябва да й подаря нещо. Вулканични камъни. Тук харесват ли ги? Брат, не знам за какви камъни говориш, ама нито братле, нито момиче те харесва. О, мага. Така, ще играем една нова игра. Знаеш ли каква игра ще играем? Каква? На кредица. Какво? Скриваш се някъде, където никой никога няма те намери. Аз нали се бях скрил? Не, по-добро място. Много по-добро. В банята. В банята. Никой от нас не използва банята. Никога. Да, скриеш. Чакай, ама ти ще знаеш къде съм. Не, няма. Добре, вярвам ти. И екскурзията ни продължава към спалнята, където живи и здрави, ако се разберем с тебе, ще трябва за съжаление да си я делим. Но един грешен ход и си на земята, понеже матрака е щупен. Предполагам, тук е живял някой. Какво стана с него? Да не е хванал гората? Гората не, но си би чукалата със сигурност, защото изнесе се. Тук е голям хаос. Да не е живяла мечка. Мечка?
Господине, моля ви мечка. Как мечка? Това е див звяр. Представете си, вие много голямо куче ще сложите тук в апартамента, ще разфърля, ще прави някакви зулуми. Така му ли мечка? Пък и мечките понякога говорят и понякога не говорят. И най-хубавото, когато имаш толкова много съквартиранти, е, че когато всичките млъкнат и настъпи една божествена, блажена тишина, се чувстваш прекрасно, иначе забравяш важни неща. Я някой гардероб да ви покажа, я някоя... Аномалия, например. Ще да кажа антена, но каквото прецените, към банята може да видите, тя е доста... Ела, туалетна има и баня, туалетна в едно много е хубава. Да, айде. Култове. Тук няма какво да гледате, няма никакви мечки. Аз винаги печеля на тези игри. Банята е едно чудесно място, където да се скрия. И тук е нашата баня на 20 квадратни километра даже, но заради плочките изглежда доста по-малка, бойлера издържа около 4 минути интензивно къпане с топла вода. Хора, май се заклещи! Скапа! Какво беше това? Нищо, имаме мишки, такива пъткани, човек. Черни космаци, направо някакъв ужас, обаче ще помоля да излезеш, защото много ме натегна корема, направо съм разстроен. Изкарай ме от тук! Днес да си представям как ще завириш и след малко. Отказвам се от тази игра на кирилица, кроеница, който беше там. Трябва да разгледам още малко. Господине, моля ви, много съм зле, просто искам да се изака, моля ви. С това приключва нашата програма. И ако имате още въпроси, обърнете се към пътмаската с лошия характер. Чакай малко, не съм видял всичко. Господине, видяхте достатъчно. Аз ще спипам аномалията. Спипайте който искате, но не тук. Странна прическа. Всеки води има. Ден 2 от битката с аномалията. Изчадието си е намерило съюзници, но никой не може да се противопостави на доктор Даниел! Къде са ми скапаните светкавици? Защо тази кутия никога не работи?